И здравейте, хора! Днес ще играем Грани 1. Тая болна игра, кой я измисли? Кой болен мозък? Кажете ми. Както и да ще играем на Normal, Difficult. Ще видим дали ще може да минем тая дърта ненормалница. И да видим. Аз съм Ники Прото, абонирайте се за канала и сложете палче. Нагоре, не надолу. И пишете коментари, така ми помагате много. И нека да започваме с нашето оцеляване в Грани 1. Сега. Трябва първо да бутна скапаната ваза и да се прибера тук. Добре, чувате ли играта добре, защото аз не знам. Не знам. Чакаме тая да се разкара. Аре, по-бързо, по-бързо! Газ, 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 готвим. И пак не си ми сготвила мекици. Или палачинки. Гати бабата. Да не ми готви мекици и палачинки, че ти не струваш за нищо така. Мъче си! Веднага не мъчу, бе, пу! Пък не ми правиш палачинки, ще видиш ти. Уф! Мрази да правиш така. Пу! Протести против тая. Пу! Дърта усойница. Малко се стреснах, признавам, но не чак толкова. Не, нищо сериозно. Оставете тая, че да си броди цялата тъпа къща. Бе, стой, кой я построи тази тъпа къща? Не струва и 5 кинта. Аха, ма че си, бе, отде ще минеш, а? Сега ще вземам книгата, да. Газ. Аре де, толкова си бавна, че и мравка не може да... И мравка ще мине на състезание. Спиш ли, ко правиш, не знам. Ама моля ти се, оставиме да си минава мисията. Хората няма да гледат грозното ти лице 90 000 пъти. Факинг. Ама ти си пу, да ти се не види. Ден втори, приятели, той вече ще изтруша главата. Ден трети, де. И какви са тя малумни реклами, бе? Това ще го изрежа от видеото. Той ще го изрежа от видеото. Аре, по-бързо карай, бе. Пу! Това не сте го видяли. Ама нема да ставам такъв некадарен шофьор. Ден 3, заради това усвойно... Ти, къде е тая патерица да я набия по патката? Пред патката имам предвид, че самата тя е патка. Пу, дразни ме. Пу, яй. Пу. Отде бе? Ма че пак ли ма чубе нахално? Той е загоре.
Няма да ти кажа. Where are you? Добре, взех книгата най-накрая. Къде е тая? Ела да си поиграем, Грани. Аз те виждам, но ти не. Ха-ха. Нема да ти стане с тези ефтини номерца. Няма да се клонираш. Ехе. Добре, тая няма мога да си отдъхне. Спарпот. Добре, да си връщам към. Ама че дърта преследвачка такава. Закрещим. Добре, хора, спасих се. Спасих се, хора! Пу! Пи! Каква е тая дърта канализация? Пу! Направо ми се повръща. Да, тук това не мога да го сваля. А госпожа Пая тук ли е? Не. Ти мислиш, че сега? О, не. Не трябва да ме вижда, не трябва да ме вижда. Ама че, как си дърта пак? Хем имаш зрение, хем имаш слух да му се не види. Пу! Ти! И кой те е родил такъв изрод, не знам. Ама че, колко е вярно. Чухте ли, 2 капана постави? Как искам да те замразя, но не мога. Добре, тук няма нищо. За да й привлека вниманието, го направих това. Не.
Какво е това бъгато място? Както и да е. Номер 2, значи, ох, че. Как да го пропусна? Ама че махаси. Бързо бягай, бягай надолу, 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 надолу. Ама дърто маха такава. Пу, дядото не знам как да я хареса. Пу. Ама стига с твоите тъпи капани бещи. И стъпанари един. Така. Нещо. Айде. Не. Апа, ей! Накъде е? Кома? Ти 15 минути не мога да ида на втория етаж. Ще се смееш така, като те нашляпам по дупето. Твоята бухалка ще е добре отзада. Ама че си този път в другата дупка отиваме. Този път изиграх ли бе? Защото така ми се струва. Окей. Така. Нищо не си оставило. И едно бакшишче. Пък скръцна. Което не е добре. Той няма да мина скоро, явно. И мисля да избягам с колата, да ти се не видим. Ще разбереш ти, къде изгрява слънцето. Ще ти изгрее главата, да ти пържни заешкия мозък. Ти ще пранкне някой ден, ще ти зави свят пранков. Ето го било. Ама че скръцна. Нищо не ми пука. Их, как ми проваляш плановете, ще те... Тази ще ми провали плановете, куковица дърта. Да. Ден пети и последния ми ден стая, защото ми писна. Искам да избягам най-вече.
Да, от всичко чува, ама не вижда, ама чува всичко. Да ти приглуша приглушението. Не знам какви глупости дрънкам вече, ама просто не издържам. Добре, отивам. Защо затваряш вратите? Да не те страх да не намеря нещо. Тая, какво е пуснало? И да, то от нея се е деспаунало. Супер. Днеска трябваше да реагирам на TikTok. Не. Ама че си! Чао. Хора, аз просто тази игра не е за мен. Разберете го. Не е за мен тази игра. Ще ме бутнеш от покрива и ще падна в капан. Следващия път те ще ти си отмъстя. Че като те застрелям с тази пушка, няма една седмица да можеш да си потъркаш глава. Много смешно, дума. Маха, без глава. Вау, какво ще мърчи? Game over. Това беше от мен, приятели. Както виждате, тази игра хич не е за мен, макар че съм я пробвал много давна. Това беше от мен. Аз бях Ники Прото. Абонирайте се и цъкнете камбанката, за да получавате известия, когато качвам нов клип. И служете по едно лайче. Това беше от мен и добре.